Искате да спрете времето, да се насладите на тишината на провинциалния град. Добре дошли на пешеходните обиколки из Шумен. Ще повървим заедно по старите павета, ще обърнем глава към куполите на елегантни храмове на различни религии. Ще поставим дланта си под кристалните струи на фонтаните. Заедно ще открием тайните на министър-председатели, генерали-герои, писатели и музиканти. Ще надникнем зад оградите на красивите къщи, ще усетим аромата на приготвените в тях ястия. Добре дошли в България! Добре дошли в Шумен! Нашите екскурзоводи са талантливи разказвачи. Срещаме се пред вашия хотел и започваме да откриваме един непознат свят. Паметника на генерал-майор Коста Великов Каварналиев. Героят от Дойран е открит през 2009 година. В Междусъюзническата война командва 3-та бригада от 3-та пехотна дивизия. В боя при Дойран с един полк задържа настъплението на 4 гръцки дивизии. Ранен до края на боя командва войниците. Младежката сфера е алтернативно културно пространство, събиращо отворена библиотека, пиано, сцена и обзавеждане от подръчни материали. Мястото е със свободен достъп и възможност за реализация на различни събития и инициативи. Биосферата е с диаметър 9 метра и е изградена по инициатива на Общински младежки съвет през 2018 година. През 1858 година в Шумен се установяват двама протестантски мисионери, които се стараят да спечелят българите чрез безплатни лекарствени услуги, чрез аптеката, чрез приятелски срещи и разговори с местния елит. Евангелската методистка църква е построена през 1895 година. Отворени врати, отворени сърца, отворен ум. Това са думите, с които методистката църква се опитва да опише себе си и хората, които са част от нея. Каменният Безестен е най-старата обществена сграда в Шумен, построена от добровнишките търговци в края на 16 век. В неговите многобройни магазинчета се складирали и продавали сукно, фино обработени кожи, блестящи сребърни и златни изделия, звънтяща стъклария, керамика, колониални стоки. Изпълнява по-късно различни функции – военен склад, ресторант с магазини. Тубъл джамия е култов паметник от 1744 година, построен от шериф Халил Паша. Представлява ансамбъл, състоящ се от джамия, висше духовно училище медресе с библиотека и основно училище, приобщени в единна композиция чрез умелото преливане на вътрешните дворове и пространства. Фариала Старият Шумен са къщите на шуменските първенци. Те са адаптирани за музеи, забавления и разпускане след разходката из града. Не пропускайте възможността да си направите снимка за спомен в нашето ретрофото. На ваше разположение са 150 костюма в къщата на Димитър Сребров. Ще научите значението на думи, които днес не звучат в речта ни, но някога са изпълвали ежедневието. Франт, кокона. На ваше разположение са интериорни пространства, представящи градския бит на етносите от края на 19 и началото на 20 век. Завършете своето пътуване назад във времето под Стария Бор в двора на къщата на един от кметовете на града, доктор Евтим Верби. Насладете се на чаша ароматно кафе, поднесено във филджан с чаша студена вода и дъхаво бяло-сладко.